Ето на този само. Айде. Но няма метка и крака горе. Я да ви, тук ли те убиване? Така, добре. Сачо, върхите дай. Ха-хе, бра! Айде върхите. Ти педалите. Те първо сега ще дочи монтират. На къде искаш? Ти с тия кръчите. Първо стъпваш, после газ. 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 Точно. Така? Дани кара колело, тати загрява за мача в понеделник. Като спрежушко скачи от седалката. Скачи. Ти след всяко кръгче как пляскаш, все едно гол сте вкарали. Много ми е гот. Дани! Ето това сте сандвич! Скачи долу. Скачи долу. Дани, хубаво ли е да се кара колело без помощни, мамо? Ето да папка сос. Марти ти носи да папкаш сандвичи ли? Да. Той до сега ги готви. Това е втори сандвич. Бъде тази да няма как ме очуди. Скрита лимонка, като баща си. Искам и аз да тюнкам на камерата. Защо? Ще караме? Добре. Едно човече, морковче. Да. Скачаш. Скачи докато. Сега си тренировката. Супер! Това ще кажеш. Радвам се много. Харесва ли ти? Да. Искала още. Хайде да ти с нея. Ето вижте, драги зрители, вече може да си хванете такси от парка Заимов. Обаждате се и казвате на операторката на алеята с розите. Хайде ти да я положиш малко сега да я потичкаш. Много трудно се тича днеска. Спираме ли? Спираш ли? Искам да скачеш. Как е? Така ти.
Браво, Даниелка. По-бързо не можеш ли? Майка и не може по-бързо. Браво, Даниелка. Браво, Даниелка. Браво, мамо, хубаво тичаш. Браво! Айде още едно кръгче. Не. Напрейка. Браво! Браво! Ще караш ли с нея ти или не? А ти ще направиш едно такова? Аз не мога Клипче. да тичам и да карам. Да тичаш и да караш едновременно? Не мога да карам и да снимам. Добре.